Това е на линия 8. През 1935 е от ЖК Западен парк до Орландовци. През 1989 е от Люлин до Орландовци. През 1993 е от площад Журналист до квартал Хладилника. През 1995 е от Люлин 5 до Съдебната палата. През 2001 е от Люлин 5 до Захарна фабрика. През 2002 е от Люлин 5 до Съдебна палата. И да, това е линията. Сега трамваите. МАН Сименс, Т6М 801 София, Т6М 730 София 70, Т6М 700, Т8М 700, Т8К 503, ЧК Татра модел Т4ДЦ, ЧК Татра модел Т6А2Б и нали, те сега, които са по линията. И да, това е видеото. Айде, чао!